Всяка жена се стреми да запази красотата и младостта на кожата си възможно най-дълго. Но уви, постоянният стрес, липсата на пълноценна почивка, неправилното хранене, лошата екология стават причина за загубата на еластичността и свежестта на кожата и преждевременното й повяхване. В забързаното ежедневие често нямаме достатъчно време да се грижим за себе си, да посещаваме козметични и спа процедури против стареене. Има и друг проблем – да намерим добър козметик. Това не е лесна задача. Най-често в търсенето на този квалифициран специалист се подлагаме на всякакви експерименти върху собствената ни кожа, както и губим ценно време. Дори и да имаме късмета да намерим добър специалист, често нямаме достатъчно време за редовни посещения в салона за красота. И разработи специално за вас идеалното решение на всички тези проблеми. Life Beauty ще стане ваш незаменим домашен помощник. Личен козметик, който ще осигури професионална грижа за кожата на лицето и шията и най-важното – в удобно за вас време и място. Life Beauty – това е уред за домашна козметология, който ще осигури професионален апаратен масаж в уюта на вашия дом. И всичко това ще ви отнеме не повече от 10 минути на ден. С Life Beauty вече може да забравите за грижите, които въздействат само на повърхностния слой на кожата. Благодарение на функциите RF лифтинг, фотодинамика и светотерапия, Life Beauty ще помогне задълго да запазите младостта на кожата си, да възстановите мускулната еластичност и даже ще активира по-бързото и ефективно проникване на активните компоненти на серумите и кремовете, което несъмнено ще засили тяхното въздействие. Под въздействието на светлинните вълни става временно отваряне на микропорите в епидермиса и защитните мембрани и благодарение на това се транспортират в дълбочина полезните активни съставки, нанесени върху повърхността на кожата. Ефектът на процедурата е видим след първия сеанс и кожата веднага става ревитализирана, стегната и сияйна. Светлината и фототерапията активизират регенеративните процеси в клетките, стимулират естественото производство на колаген, изравняват тена на кожата и възстановяват нейната еластичност, премахват токсините и се борят с бактериите. С помощта на свето и фототерапията клетките могат да бъдат презаредени, активирани, възстановени и подмладени. Функцията RF лифтинг изглажда бръчките, премахва втората брадичка, коригира овала на лицето, тонизира и възвръща стегнатостта и еластичността на кожата. Life Beauty има 5 интелигентни режима, благодарение на които може да обявите война на омразните бръчки и да върнете младостта на кожата си. Всичко необходимо е включено в комплекта. Life Beauty елиминира токсините, стимулира мускулния тонус, възстановява плътността и еластичността на кожата, възстановява в дълбочина водно-енергийния клетъчен баланс, подобрява клетъчната регенерация, повишава клетъчния метаболизъм и лимфотока, изглажда мимическите бръчки на челото и носа, около очите и устните, активизира производството на колаген и еластин, премахва спазмите на лицевите мускули. Устройството има 4 степени на интензивност и 5 режима с различна дълбочина на проникване. Цветът не е нищо друго, освен електромагнитна вълна с определена дължина. Синият цвят има една дължина, жълтият друга, а червеният трета. Затова те влияят на организма по различни начини. Комбинираният режим е за нормална кожа. Синята светлина въздейства на горния слой на кожата, епидермиса. Има антибактериални, противовъзпалителни и успокояващи свойства. Този режим е особено ефективен при акне. Той се бори с пропиони бактериум акнес и е ефективна алтернатива за хора, резистентни на други лечения и антибиотици. Също така, режимът с синя светлина на устройството е подходящ за предотвратяване на бъдещи огнища на обриви и бактериални кожни инфекции. Синята светлина осигурява антибактерицидните преимущества на слънчевата светлина.
но без увреждащите UV лъчи. Жълтата светлина прониква по-дълбоко в кожата. Тя стимулира лимфния дренаж и кръвообращението. Този режим се използва за грижа при мазна и комбинирана кожа с големи пори. Има антисептично, противовъзпалително и противогъбично действие. Обогатява кожата с кислород и подобрява тена. Идеално се грижи за подпухнала и оточна кожа, при проблеми с тъмни кръгове и турбички под очите. Режимът с жълта светлина има отличен антистрес ефект върху кожата и се използва при лимфен застой и тъканна хипоксия. Червената светлина прониква най-дълбоко, до дермата до 10 мм. Тя засилва кръвообращението, като по този начин стимулира фибропластите и производството на колаген. Има успокояващ ефект върху кожата, стяга порите, повишава нивото на естествената хидратация, като по този начин спомага за задържането на влагата в дълбоките слоеве на кожата. Кожата става жизнена, хидратирана и кадифена, със сияен блясък. Това е най-добрият режим за зряла кожа, нуждаеща се от повдигане и стягане. Мигащият режим осигурява най-дълбокото проникване на козметичните средства в слоевете на кожата. Чрез мобилното приложение Web Wellness избирате желаните програми за RF Lifting, Anti-Age, лимфодренаж и за отделните зони на лицето. Освен вградените програми, може да изтеглите чрез Bluetooth специално разработените 100 програми за специфична грижа или да запишете автокомплекс въз основа на направения тест с Life Expert. Поради малките си размери и тегло, може да го носите навсякъде. Запазете младостта си. Започнете да използвате Life Beauty технологиите още днес.